полуфиналната среща на Теодор Христов. Категорията е 67 кг с цела и К1. Почваме. Добре, много добър предния лоукик. Един твърд противник, имах доста хора физически. Добре. Малко е раничко за тези неща, но нещо може да се коригира. Добре, перфектен лоукик. Така. Разпиляни са и двамата в първия рунд. Адреналина вече си казва думата така. Полуфинални срещи. О, удар в лъвените. Комбинация за алко за лоу, така че не успя да го пасира, но нищо. Край на първа рунд. Начало на втора рунд. Така. Айде, започваме. Доста се изчакват. Хубаво финал, втори рунд, вече трябва да почнат лека по лека. Много добре. Крайно време беше. Така няма бързо влиза според мен, но ще видим лека по лека, ще се оправят нещата. Надявам се. Добре. Стана малко време. Добре, хубав пенкик. Макар и да е попаднал в гарда, пак нанася поражение в противника. Продължаваме. Ще има колко секунди, може би. Повече от 10 секунди по мое изчисление. Сега ще видим, всеки момент може вероятно ще ударят Лонда, да. Може би последни 3-4 секунди. Хоп, край на втория рунд. Начало на трети последния рунд. Да.
Добре, чисто коляно в тръпа на противника. Доста добре се получи. Още малко остана, да е толче на тесни и лекичко. Едно. Да. Добре. Много хубав чистолки. Още един, браво. Последни секунди. Полагам, че резултатът ще е 3-0 съдийски гласа в полза на Теодор, но все пак да видим и крайното съдийско решение. Браво, честита победа за Теодор.